село Джулюница. То се намира близо до град Търново и още по-близо до град Лясковец. Тук за трета поредна година ще се проведе фестивала Пъстра трапеза на гости на моя град. Като тук ние срещаме наистина доста добър прием и доста добро внимание както от общината, така и от самите участници. Тази година се очакват доста хора. На кулинарната изложба са проявили да участват интерес от 9 места. Доста добре. Всяка година те стават все повече, което означава, че фестивала, освен че се развива, той търпи така и голям интерес. Очакваме доста хора, очакваме доста вкусни неща, които да ни предложат и се надяваме да стане едно прекрасно събитие, през което ние да се насладим както на българския фолклор на местните самодейни групи, така и на кулинарните им умения.
мога да снимам. По-късно, сега искаме да дадем малко поощрителни награди. Понеже наистина беше много трудно за журито да определи, но за съжаление са само 6 основните награди, затова решихме да дадем 10 поощрителни награди. Затова сега ще моля, който си чуе името, да идва тук при мен, да. Сега, село Бряговица, Рибник с Гъби. Колективно, ако искате, елате колективно, ако иска един от... Добре, значи кмета ще се погрижи да... Да, ще им го придадем. Да. Това не е всичко за тях. Трички са само там жени. Добре. Така, село Мерданя. Ако бъркам, има ударения на селата, няма да ми се сърдите, защото не знам в цяла България всичките ударения как са. Значи, специална награда за тиганица на Красимира Колева. Да, заповядайте. Следващата награда отива в Лясковец. Борчета на Марийка Стоева. Честито. Така, следващото е бамена супа. Елисавета Петрова. Не, на Добринка. Дневен център Лясковец. На Добринка. Значи, Ще я поправим. ми ще смениме грамотата. Ще сменим грамотата. Това е дадено като име. Просто името си записали. Давай и на Ще сменим. Така, салата с зелен боб и тиквички отива в добри дял при Юлия Георгиева. Браво. Така. Пак в добри дял. Яхния Охлюви. Боянка Динева. Да, тя е Жуличенка. Охлювите са от добри дял. Пак добри дял. Рецептата джулюнска. Карамелена торта. Да. Колинка Григорова. Село Джулюница. Каша от Коприва. Катя Москова. Благодаря. Кристина Гуглова. Джулюница. Риба консерва. Мекиците особено. Мерси. Много са хубави. Последната награда, която е поощрителна, отива за копарева каша Живка Иванова. Добри дял. Така. Сега ще има една така поощрителна награда на детска вокална група. Как се казваше? Славейче. Като дечицата за пореден път представят пред нас хляб домашен, който така е доста интересен. Ако не им стигнат списаниците, ще им даваме по-още. Значи да отбележа само, че децата вече за трета година участват и не само с песните, ами и приготвят тук ястия и за това ги награждаваме. Раздай на всичките. Така аз сега основните награди. Ще поканя кмета на общината доктор Гецова да връчи така в основните категории първите награди. Сега, автентична рецепта.
доста мислехме. Наградата отива в село Драгижево. И то отива при Златка Йоргова, ролца от свински кожи. Следващата рецепта е за вкус. Така номинация е за вкус. И отива в Лясковец, в дневен център или в Бели Ружи. Вие ще прецените. Живка Стоименова. Яйца с лук. Честито. Благодаря да ти за здраве, благодаря пак. Визия. Добри дял. Иванка Табакова. Човеч Пуешко. Честита ти награда. Честито. Оригинална рецепта. Джулюница. Обаче не знам фамилия. Димитринка Иванова. Димитринка Иванова за булгурник. Ще я присъдим. Десерт. Село Писарево. Сладко от доматчета. Тодорка Йорданова. Тя е тук обаче. Получите наградата. И пак да се включвате друг път. Дай сега, журито можем да кажем, че най-доволно остана от щанда на село Козаревец. Както като етновизия, така и като представяне на всяко едно ястие, което беше на масата. Ако можехме да наградим всяка една жена от тях, щяхме да го направим. Затова много благодарим за това, което ни представихте. Вие печелите етновизия за щанд и ако зависи от мене, печелите наградата за най-добри. Това е наградата за всички жени, които участваха днес в Козаревец. Ще ви дадем още малко списание, за да може да не знаем точния брой на жените, които са. Ще ви само ни кажете още колко да дадем. Сега радвам се за всичко това, което ни показахте. Ще се радваме, ако имате възможност да дойдете на фестивала в София. И не се съмнявам, че ще дойдете на фестивала в Търново, който ще е столица тази година. Близко е до вас, ще се проведе последната седмица на септември. Точна дата ще получите от общината, когато ние разбереме кога ще е точно, защото се обсъжда. И ще се радвам там да направим още един голям празник. Така че с радост ще се надявам да ви видя поне на още 2 места. Благодаря ви! Здравейте! Пъст трапеза на гости на село Джулюница. Трета поредна година. 2011 година отново сме в професионалната кухня и отново при нас има млади готвачи. Ще ги помоля да се представят и да разкажат какво ще ни изготвят днеска, как се прави, ако има някаква традиция в тази рецепта, да ни разкажат, за да може да се запознаем с уникални и регионални ястия. Как се казваш ти? Аз съм Петър Петров от село Джулюница. Завършил съм Национална гимназия по туризъм в град Велико Търново. Ние ще приготвям щета от квички. Има няколко начина за правене. Аз ще демонстрирам един от тях. Другите мои колеги. Добър ден, аз съм Светла Лазарова, също съм от Джулюница. В момента уча в професионалната гимназия по туризъм доктор Васил Берон, град Велико Търново. И днес ще ви приготвя пълнени сини домати. Пълнени сини домати. Пълнят се с кайма и самото месо на патладжана.
малко кайма, ориз, лук, домати и отгоре се декорира. Здравейте, Полина Добрева се казвам. Ще направя кьопо. Кажи, отде си малко? Чублената съм, откъде съм бе? Знаят ли те хората?
Приятели на Джулюница, днес за трети пореден път кулинарен фестивал Пъстра трапеза гостува във вашето китно село. При вас ни доведе вашето топло гостоприемство и любовта към всичко българско и родно. Щастливи сме, че в този топъл юнски ден отново сме заедно и можем да се насладим на багрите на българския фолклор и традиции. Да се познават традициите на българския фолклор, делника, празника, храната, занаятите, изкуството, това е част от културната грамотност на всеки човек. Тук, на този фестивал, ние искаме да представим колорита на българското, на онова, което ни създава усещане за принадлежност към една европейска нация, модерна, но с вековна история и древни културни традиции. Не случайно, кулинарният фестивал Пъстра трапеза и Асоциация за развитие на изкуствата и занаятите Арис 7 вървят ръка за ръка. Идеята на организаторите, господин Пеньо Иванов и господин П. е именно запазване на българския бит и култура. Искам да изкажа нашите най-сърдечни благодарности към община Лясковец и село Джулюница. До мен вече е господин Янко Янков, кмет на село Джулюница, който ще направи приветствие. Благодаря. Уважаеми гости, скъпи джулюнчани, приятели! За трета поредна година можем да кажем вече, че традиция в нашето село да се проведе кулинарния фестивал Пъстра трапеза, който, както знаете, има за цел да събере уникални български рецепти, които всяка година бъдат издадени в книга. Изключително съм радостен,
пак. Изключително съм радостен, че тази година много участници се отзоваха на нашата покана. Освен селата от нашата община, Джулюница, Козаревец, Добри дял, Драгижово и Мердания, имаме участници вече от град Лясковец и гости от село Бряговица и село Писарево, което е много похвално и се надяваме, че за в бъдеще фестивала ще се разрасне и ще има още повече участници. Искам да благодаря на всички участници за усилията, които са положили да се представят извиняваме се за техническите проблеми, те цял ден не съвпътстват, явно, но да се продължим с това. Искам да благодаря на всички участници, които от времето и средствата си, за да участват в този фестивал. Да приветствам с добре дошли и да ви пожелая успех на всички. Благодаря ви. Днес при нас е весело. Давам думата сега на господин Пеню Иванов, основател на първата фирма за комплексно консултиране и Витал Консулт, под чиято идея се организира този фестивал. Здравейте от мене. Въпреки техническите средства за такава озвучаване, аз смятам, че много приказки не са и нужни. Благодаря за това, че отново и тази година Пъст трапеза е на гости на село Джулюница. Благодаря на всички вас, които сте тук. Радваме се отново на хубаво време, да се порадваме и на вкусни български ястия. Сега по традиция ще връча една грамота на кмета на село Джулюница. Ето и кмета идва. Добре, през това време председателят на занятите, Павлин Петров, ще ви поздрави и когато дойде кмета, ще му даме грамотата. Сега, благодаря, че сте тук. Дано, ние може да не се чуваме какво го говорим, дано вие да се чувате как пеете. Аз се съмнявам, че на вас микрофони ви трябват. Като запеете, преди малко слушах даже, там до паметника, беше чудесно. Така че нека всички се насладим. Благодаря ви. Ето вече връчиха грамотата на господин Янков. Сега съм аз наред. Продължавам. Днес с вас, драги домакини и гости на селото, ще се потопим в кулинарните изкушения, подготвени в кухнята на нашия именит шеф Иванов. В демонстрацията ще вземат участие Светла Венциславова Лазарова, Полина Добрева и Петю Тодоров. Те вече са заели своите места и отдавна правят своите шедьоври. Аз ще ви издам една малка тайна. Тайничко успях да видя рецептите. Искам да ви кажа, че са много вкусни и апетитни. По-късно ще имате възможност да опитате. Точно така, да ги опитате. Господин Иванов. Сега отново давам думата на господин Иванов. Аз продължавам да раздавам грамоти. Този път на госпожа Екатерина Москова, председател на Народно читалище Пробуждане. Знак на признателност за помощта, която оказва за организирането на празника. Сега давам думата на водещата ни. Преди
освен да говоря така по-добре. Сега искам да ви представя нашата водеща. Тя е солистка на ансамбъл Филип Кутев. С радост ще ви оставим в нейни ръце и в ръцете на тези прекрасни жени. Благодаря ви. Аз също благодаря. Преди да започнем да се веселиме ние тук обаче, само искам да представя журито, което ще мине да оцени кулинарната изложба, която е зад нас. Да викам ли аз? Добре, значи председател на журито е господин Янко Янков, кмет на село Джунуница. Господин Пеню Иванов, главен организатор на фестивала Быстра трапеза, Мариана Дочева, представител на фирма Ави Груп и господин Павлин Петров, председател на Ари 7. А сега, не знам вече да говоря на този микрофон или да си викам тук. А сега първи при мен ще дойде детска вокална група Супелките към читалище Пробуждане село Джулюница. Малките таланти ще изпълнят песните Отишла Лалка, Русица Руси и Хубав Петко. Браво, браво, айде да намерим.
Браво на нашите славейчета, а сега тук до мен ще застанат фолклорна група Ален Дежур към клуб на пенсионера Златна есен, село Джулюница, с художествен ръководител Петър Георгиев. Ще чуем песните "Сърце за стока не давам", "Ганината майка", "Две ябълки", "Две червенки" и "Йорданка букуки хвърля". Ама на нас микрофони не трябва.
грошове спошове. Втори се мъри похвалил, че има жълти жълтици, че има жълти жълтици, жълти жълтици с паници. Трети се мъри похвалил, че има конче хранено, че има конче хранено и младо куче хубаво. Който му обуче и въже, ще му хариже кончето, ще му хариже кончето, кончето коло му